Здравейте, приятели! Най-после пристигнах къде в студентски град. И още малко отивам къде в JoyStation, където ще има Let's Play Spring 2017 година събитието на Gplay TV. А пък аз съм Дан Довеселок. Няма как да не ме познаете. Сега ще ви покажа в момента JoyStation. Както видите ни, ще заправя селфи видео с таблото на JoyStation. Да. Така. Отивам на Let's Play Spring 2017 година събитието на Gplay TV, а ви показвам JoyStation, ето. Показвам, че данно на селки е тука. Тука феновете на гейминга ще се скебят супер готино. Ще има eSports, ще има много фенове на гейминга и също време голямо настроение ще бъде тука в JoyStation, защото феновете са тука и данно на селки е тука. Ей, съм малко идвам, приятели. Усещането, когато си на събитие, е супер готино. И така, отивам да влезна да видим как е положението вътре. Добре, усещането, когато си на събитие. Добре. Пазете гривните. Добре. Вход билети за... Добре. И как се отваря? Отваряме вратата. И така. Усещането, когато си вътре в JoyStation, е невероятно. Както винаги, топличко. Готино. Е така е, когато си на едно от най-готините местенца JoyStation. Така. В JoyStation, както знаете, е съвзително местенце, където феновете на музиката в България, както и на гейминга, се чувства супер готино. А пък искам да ви кажа, че Gplay TV правят невероятни гейминг евенти, а пък това е супер готино, че за пореден път имате възможността да имате, да сте в JoyStation, приятели. Какво по-хубаво това! Вече за втора година и всъщност една година. Голямо настроение. И така, Дан Довеселок, продължаваме след малко.